Добър вечер. Започва денят on Air. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Крахът на втория мандат, пожарите в държавата и превратностите в Столичния общински съвет. Това коментираме с Костадин Костадинов, Атанас Зафиров, Настимир Ананиев и Пламен Данаилов. Време е да започваме. Отиваме ли към нови предсрочни избори и чия е вината? Говори лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Добър вечер и добре дошли. Защо сме се запътили стремглаво към поредните предсрочни избори, господин Костадинов? Защото очевидно е, че в този парламент не може да бъде сформирано нито правителство на ГЕРБ и ДПС, нито правителство срещу ГЕРБ и ДПС. То, което вие предложихте. Математиката днес не излиза. Да. Ние предложихме едно мнозинство срещу ГЕРБ и ДПС, което включваше 125 депутати. Това са всички тези, които по време на кампанията обясняваха, че няма да допуснат ГЕРБ и ДПС в управлението. Това бяха представителите на Възраждане, на ППДБ, на БСП, на Има такъв народ и на Величие. Само, че преди 3 дни стана ясно, че 6 от депутатите на бившото Величие, защото то се разпадне, вече не съществува. Няма такава парламентарна група? Да. Тези, които останаха верни на идеолога на Величие, така наречения идеолог Ивелин Михайлов, заявиха, че няма да подкрепят правителство нито с втория, нито с третия мандат. Което означава, че тези 125 депутати автоматично паднаха на 119. А реално погледнато тези 6 депутати направиха услуга на ГЕРБ и ДПС, защото в момента отиването на нови избори е услуга за ГЕРБ и за ДПС. От тази гледна точка, когато имаш само 119 при необходими 121 депутати, то просто няма как. математически изглежда невъзможно. Именно, от 3 дни насам вече няма какво да говорим, просто отиваме на нови избори, единствено и само вече от президента зависи кога ще бъдат те. Вероятно втората половина. Той каза, че бързо ще връчи втория мандат. Той го каза и миналата седмица, че бързо ще го връчи, после разбираха, може би тази седмица, утре се връща. Не, той каза, че утре ще каже кога ще го даде втория мандат. Малко на турски сериал заприлича цялата работа, което между другото е един много, много жалък завършек на агонизираща политическа система в България, която между другото в момента на фона на пожарите в страната, които се случват, смятам, че всичко това нещо по никакъв начин не интересува вече хората. Вие на фона на пожарите поискахте оставката и на Главчев, и на Калин Стоянов, заедно с ППДБ. Ами не съм разбрал ППДБ да са искали оставката, но ние в събота... те отдавна искат оставката на Калин Стоянов. А какви действия са предприели в тази посока? Ето, ние предложихме един вариант, с който можеше да бъде съставено правителство, което да изпрати и Калин Стоянов и Главчев извън политическата система и извън управлението на държавата. А имахте ли разговор, господин Костадинов? Да, вчера имаше такъв разговор. Извън вчерашните разговори. Да, преди това имахте ли разговори, се, които те отрекоха, че са водени с Възраждане тук в това студио многократно? Вижте, те в крайна сметка явно изпитват някакъв, как да кажа, срам, може би, от това, че разговарят с нас, въпреки че не виждахме такъв срам, когато разговаряха с Борисов и с Пеевски. Но това си е техен проблем. Те си платиха цената за това, че участваха в управление с ГЕРБ и ДПС, че легитимираха и Борисов и Пеевски, че ги изпраха. Сега ще си платите цената заради това, че дават повторен шанс на Борисов. Преди консултациите сте разговаряли с ППДБ. И те казаха, това е лъжа. Тук поне 3-4 народни представители. Нали помните? Те тогава какво ви казаха? Да ви обясня ли как всъщност стават нещата в ППДБ? Кирил Петков беше при вашия колега Сашо Диков. Имаше интервю, в което каза, да, ние можем да разговаряме с Възраждане. Веднага го нападнаха негови съмишленици, да кажем, как може с Възраждане, така не може, не бива. 6 часа по-късно той изведнъж си промени мнението и каза, не може да разговаряме с Възраждане, няма да разговаряме с Възраждане. Което между другото пак беше лъжа, защото вчера разговаряха с нас. Просто това са неустойчиви хора. Те не могат да правят политика и не случайно и Борисов и Пеевски ги използваха и изхвърлиха като салфетки. А бяха ли конструктивни тези разговори вчера? Не бих казал, защото ако бяха конструктивни, сега щяхме да сме на, както се казва, финалната права на разговори за съставяне на правителство, което да остави ГЕРБ и ДПС в опозиция. Тогава това трик ли от страна на ППДБ, тази декларация? Предизборен трик? Абсолютно. Пиар трик? Абсолютно. Всъщност ние им казахме следното нещо. Тази декларация, която те казаха, че искат да бъде подкрепена за антикорупционните закони, е в крайна сметка нещо, което ние подкрепяме, защото една голяма част от нещата, които те говорят, ги говорим ние преди да съществува още ПП.
Проблемът е, че ние казахме, че няма как да има борба с корупцията без да има върховенство на демокрацията и на закона. А демокрацията и закона са потъпкани постоянно и системно в нашата страна. Дадохме примера с референдума за запазване на българския лев. И ние им казахме, вие имате декларация, ние също имаме декларация. Обединяваме двете декларации и ги гласуваме заедно. И те отказаха. Заради референдумите. Да, за референдумите. При условие, че забележете, те предлагат безусловна подкрепа и искат безусловна подкрепа за нещо, което веднъж гласувано няма връщане назад. Защото когато ние подкрепим приемането на даден закон, той става юридически факт. Докато ние предлагаме нещо, което не е безусловно. Референдумът не е безусловен. На референдумът може да спечели нашата гледна точка, може да спечели тяхната. Тоест ние предлагаме нещо, което зависи от българския народ, а те искат буквално да получат безусловна подкрепа за нещо, което в крайна сметка далеч не всички българи искат толкова упорито. А тези 7 точки как ви изглеждаха? Борба с корупцията? Техните. Пак казвам, всичко това, което те говорят, ние го говорим и се борим за него много преди да съществува ПП и дори да съществува сегашната коалиция ДБ. Защото ДБ е коалиция между ДСБ и Да, България. Така че ние нямаме проблем с техните точки. Очевидно е, че те имат проблем с демокрацията. Те са правилните приоритети. Като изключим закона за доносниците, който не мисля, че е най-важният от тези всичките 7, вижте, те са приоритети за тях. Обаче, ако сега ние с вас тръгнем по улиците и почнем да питаме хората, смятате ли, че основен и важен приоритет е да разпределим съотношението на прокурорите и съдиите в колегията? Или, примерно, да изберем нов омбудсман, защото в момента ние нямаме омбудсман. И какво бъдете ще реши сигурни, като проблем нов омбудсман? 100 от 100 човека, именно 100 от 100 човека няма да знаят, че България няма омбудсман. Между другото, когато едно нещо е премахнато и то не липсва на никой, даже никой не го е забелязал. Ама в тази шорт-листа е възможност за служебен премиер, господин Костадинов. Ако не паднат тези промени... Ако не паднат тези, пък излезе информация, че най-вероятно ще паднат, макар че аз не бих могъл да се обзаложа, защото Конституционният съд взема решение по политически мотиви, а не по закон. Така се говори от отдавна. Да. Че тези промени ще паднат, очакваме решението в края на този месец. Така се говори. Ама дали ще стане, не можем да знаем. Той има два варианта. Да. Нали? Или падат, за или това не падат. как не. Вариантите, ако ще паднат, дали ще останат бели петна в родната конституция. Няма дали как да са останат. необходими от тези 160 гласа, които вие ги нямате в 50-то Народно събрание. Опасявам си, в 51-то няма да ги имате. Това ще бъде много интересно, между другото, решение на Конституционния съд, защото те винаги, без изключение, решенията си ги вземат под политически натиск. Ние на практика нямаме Конституционен съд. Ние имаме един политически орган, който вътре в него има квота на парламента, която е попълвана, примерно, да кажем, от мнозинството на ГЕРБ и ДПС. Ето сега в последния мандат бяха попълнени двама души. Един от квотата на ДПС, един от квотата на ГЕРБ, а другия от квотата на ППДБ. Това са съдиите Атанасова и Белазелков. Не можем да кажем, че тези хора не са зависими от ГЕРБ и ДПС. Напротив, зависими са. И те казват това, и правят това, и гласуват това, което им кажат техните лидери. А останалите независими ли са? Не са независими по същия начин. Абсолютно по същия начин. Всеки когато един са от тях предложени някога от е бил... политици, казвате, те не са независими. Всички са предлагани от политици. Така има ли някой да е предложен, примерно, от браншова организация? Там има хора, които са политически украсени в годините. Всичките, да, без изключение. И да не говорим за това, че 4 им изтича мандата в тази година. Да, така е. Господин Костадинов, говорим с вас за промените в Конституцията и за възможното решение на Конституционния съд. Казахте, обаче по-рано, хората много не се вълнуват от това. Въобще. Хората се вълнуват от това какво се случва. Къщите им горят. Има ли пари за хеликоптери, за техника и така нататък? Защото това го предложи днес Пеевски и не само. И от ППДБ казаха, има пари. Аз да го питам Пеевски. Той управляваше до преди няколко месеца и все още формално управлява, защото министрите в този кабинет на практика половината са му, както се казва, негови марионетки. Защо сега го предложи Пеевски? Колко месеци, близо една година управлява Пеевски държавата? Защо не го направи? Защо не ги заделиха тези пари? Ето само преди една седмица беше взето решение да се подарят нови 80 милиона лева на Украйна. Безвъзмездна военна помощ. Ама не трябва да ги гласувате вие, депутатите в Народното събрание? Ние предложихме тези 80 милиона. Не трябва, защото се оказва, че в бюджета са заложени така или иначе предварително. Искате да кажете, че няма да мине през санкция на Народното събрание? Не, няма да минат. Тези 80 милиона лева ще бъдат подарени на Украйна. Директно. Както между другото бяха подарени над 1,5 милиарда за издръжка на 100 хиляди украински туристи в България, които се наричат бежанци, а те не са бежанци, те са туристи. Всички ние ги виждаме с техните луксозни джипове, обикаляйки
България, навсякъде, в момента и са по курортите, те не са изпирали да бъдат там и така. 1,5 милиарда лева. Същото нещо беше и с безвъзмезно подарените БТР-и. Нали помните, че ние подарихме 100 БТР-а? Преди 6 месеца ние предложихме тези БТР-и да бъдат оставени в МВР, да бъдат зачислени към гранична полиция. Имахме конкретно предложение. Вкарахме го в деловодството на Народно 40 събрание. години стоят в склад тези БТР-и. Именно и нищо им нямаше. 40 години като стоят в склад, какво им се е случило? Как стана не така, сме ги използвали по-рано, тези БТР-и? Защото те са били купени за нуждите на жандармерията. Само че жандармерията в момента има друга техника и няма нужда от БТР-и. А тези БТР-и можеше да бъдат вкарани в, примерно да кажем, гранична полиция. Нещо друго обаче. Преди, може би около, и аз вече не помня колко, мисля, че около 7-8 години беше ликвидирана бившата гражданска защита, която е наследника на гражданска отбрана. Сега ние в момента дори, ето днес си говорихме с министъра на отбраната, той каза, ние можем да направим гражданска мобилизация, ама с половиността каза, че всъщност няма как. Защото като мобилизираш гражданите, но не за военни цели, а както беше на времето за нуждите на гражданска отбрана, какво ще им дадеш? По една вършена, може би, или по една мотика, с която да правят просеки и заграждения от пръст срещу горския пожар. Техника има ли такава на разположение? Няма. Тя дори самата пожарна се оказва, че не разполага с достатъчно техника. И се оказа, че в един момент липсват хора, липсват пари, липсват технически средства. На практика тези пожари изписват в момента, защото те не са спрели, изписват един огнен некролог на България. Един от нашите депутати, Никола Димитров, в момента, буквално в момента сега, се бори с пожарите край Крайново и край Мамарчево в Боляровската община, която е на границата с Турция. Там има ли горящи къщи? Има, да, аз мога и да ви ги покажа, даже защото той ми изпрати буквално преди няколко часа последни кадри. Да, покажете които... на вашата камера. Така, вижда ли се? Вижда се. Какво виждаме? Огъня, който гори в къщите, е абсолютно необезпокояван. Колко пари са необходими, господин Костадинов? За кое? За това нова техника, организации Днес един от нови, заместник хора и министрите така каза, нататък. За колко пари става въпрос Днес и един откъде от ще бъдат взети тези заместник-министрите пари? каза, че сумата, за която говорят, и то не от днеска, не от вчера, защото тези липси и тези нужди не са констатирани днес, е на стойност от 831 милиона лева. Ние до момента сме дали 1,5 милиарда от 2022 година за украинските туристи. Още няколко стотин милиона лева сме дали под формата на подаръци. 80 милиона сега с тези пари, които гласувахме миналата седмица, т.е. не гласувахме, а разбрахме, че ще бъдат дадени. А те нали ще бъдат върнати тези пари? Поне това каза. Няма такова нещо. Че те ще ви ги върнат. Как? Но не каза кой ще ги върне. Не, първо не каза кой, второ не каза как. Обясняват как ние сега ще дадем 80 милиона, а пък те, видите ли, след това ще ли да не дадат военна техника и оборудване. Ние сме член на НАТО от 20 години. До момента единствената безвъзмезно подарена военна техника, която ние сме получили, са, много внимателно ме слушайте, няколко джипа Хамър, когато бяхме в Ирак, и 2 надуваеми лодки за нуждите на военноморските сили във Варна. Те, между другото, даже бяха кръстени, което беше, нали, дъното на даната, защото кръщаваш кораби. В крайен случай катери, но не кръщаваш надуваеми лодки. Едната от тях беше кръстена Стрела, между другото. Това сме получили за 20 години като подарък. И сега в момента Главчев говори някакви приказки от 1001 нощ. Просто няма смисъл да го коментираме, разбирате ли? Унизително е. И понеже ме питате откъде ще дойдат парите. Да, ето ги парите. Ами ние тези пари вече ги изхарчихме. 2 милиарда почти сме изхарчили, както за издръжка на украинските туристи, така и за подаръци за украинските Добре, тези пари са изхарчени. Могат ли да бъдат взети сега от капиталовата програма, която обикновено си взимаме? Не могат и ще ви кажа защо. Защото тези пари вече са разпределени, плюс това ние се намираме по средата на годината. Откъде да се извадят тези пари? Актуализация на бюджета пак стои същия въпрос. Ама разходите са нараснали, а същевременно заеми ли, господин Костадинов? Приходите... Няма как да стане с заеми. Просто няма да стане тази година. Ако въобще започнем да ги купуваме тези техники, за което смятам, че трябва да се намерят пари, това може да го говорим вече едва от началото на следващата година, то няма да стане в рамките на една година. Макар че когато трябваше да се... Защото тези 1,5 милиарда в крайна сметка, те не са дадени за една година, те са дадени за 2 години и половина. Ако ги разпределим през 2 години и половина от февруари 22 до сега, ще видим, че става въпрос някъде от порядъка на около, грубо казано, 600-700 милиона лева на година. И сега докато минат с две думи, ако не бяхме подарявали пари на Украйна, разбрах ви.
щеше да ги има тези си пари. решим този проблем. Хубаво, но и сега няма откъде да бъдат взети тези близо 900 милиона, които цитирахте. Сега няма, до година може. Когато има нови пожари ли? Ами, И когато има нови щети тук вече ли? зависи от управляващите. Когато бюджета се гласува в началото на годината и средствата бъдат заделени, могат да бъдат купени, макар че не бива да забравяме едно простичко нещо. Не е въпрос само единствено в парите и в машините, въпросът е в хората. Ние имаме недостиг на хора. Разбирате ли за какво говорим? То това не е новина, отдавна го говорим. Ами даде, ама тук вече трябва, когато примерно да кажем не разполагаш с машини и не разполагаш с пари за закупуването им, най-малкото, което може да осигуриш, човешки ресурс. Но ние и това нещо не правим, системно ограничаваме ресурса и кадровата база на пожарната. Както казах, преди 7-8 години ние ликвидирахме гражданска защита. Сега дори да искаме да направим гражданска мобилизация, ние можем да мобилизираме хора, какво ще им дадем обаче? Ние дори няма с какво да ги облечем. Разбирате ли? Нямаме униформи. И на фона на всичкото това нещо, в момента, днес ваши колеги ме питаха дали ще има правителство. Мислите ли, че хората ги интересува и дали им пука дали ще има правителство? Те няма и да гласуват, вероятно, ами няма да гласуват, естествено. За кого да гласуват? За тези, които си говорят на дай ми мандат, нати мандат. Нещата бяха ясни и категорични. Можем да спрем ГЕРБ и ДПС и да направим правителство без ГЕРБ и ДПС. Спряхме ГЕРБ и ДПС, но когато ППДБ имаха решаващия момент, в който можехме да нанесем удар на ГЕРБ и ДПС, те отново за пореден път ги спасиха. Правилно ли ви разбрах, че на който президента връчи третия мандат, Възраждане няма да води разговори, защото математически не е възможно. Математически не е възможно. Пак ви казвам, 119 депутати. Добре, ще идете ли на разговори? Ако го връчи на Има такъв народ, ако го връчи на БСП, може да го връчи на Възраждане? Не, няма да го връча на Възраждане, защото първо никога до сега не го е връчвал, а имал до сега много възможности да го направи. Мисля, че 5 възможности. Винаги до сега е предпочитал други партии. Ама сега пък вие много го искахте. Ама не, ние винаги сме казвали, че сме готови. Не го искаме. Ние казваме, че сме готови. Сега изглеждате една идея по-диалогични. Ама ние винаги сме били диалогични. Вижте, всеки път ние казваме следното нещо. Има един основен вектор на политиката, който движи политическата логика на Възраждане. Националният интерес на България. Ние се ориентираме спрямо него. Както стрелката на компаса винаги сочи север, така и нашата политическа ориентация е винаги към българския национален интерес. Ако има някоя политическа организация, която иска да съблюдава заедно с нас националните интереси, добре се дошли да работим заедно. Но за съжаление, в нашите парламенти, ние сме вече в 4-ти пореден парламент, виждаме едно и също. Украйна, Съединените щати, НАТО. Повтарят като папагали едно и също. И няма какво да се говори с тези хора. Добре, ако сега спечели Тръмп, няма ли да изглежда различна политическата ситуация у нас? Определено ще изглежда много различна. Политическата ситуация, една част от нашите политически марионетки вече почва да се преориентират. Очевидно, макар че им е трудно да вземат завоя. Как би изглеждал един кабинет в 51-то Народно събрание? Вървим към финала на нашия разговор. На времето един от най-големите български национални революционери, идеологът и ръководителят, последният исторически водач на легендарното ВМРО, Иван Михайлов, има една такава фраза. Македония без българи огън да я гори. А той е дал живота си за Македония. Правителство без Възраждане, правителство, на което Възраждане не определя политиката, огън да го гори. Ще ви кажа защо, защото правителствата изгарят България в момента. А реално те ни горят нас. Така че, честно казано, какво и как ще се случва от тук насетне? Има една българска политическа партия в този парламент, тя се казва Възраждане. Има една политическа организация, която не е променила своя вектор и няма да го променя, тя се казва Възраждане. От българските граждани зависи само единствено дали ще изберат да бъдат управлявани от български кабинет и българско правителство или отново да изберат отново от същото, което, както се вижда, буквално смисъл на думата, изгаря нашата страна и унищожава бъдещето на България. Избори до откат и на финала на нашия разговор имате си европейско семейство. Да, ние създадохме своя политическа група, което много политически анализатори считаха за невъзможно, но както се видя, става. Трудна беше задачата. Ние работихме една година за нея. И в крайна сметка осъществихме и тази група, която създадохме едва в началото на своето развитие, защото тя има само 25 народни представители, т.е. европейски депутати. Но амбицията, която сме си поставили до края на годината да станат 40. И каква тежест ще има в Европарламента тази група? Всяка европейска група има тежест. Там в крайна сметка има едва 8 парламентарни групи. За нашата парламентарна група сумарно са гласували 8 милиона европейски граждани. Смятам, че това е достатъчно голяма тежест. За нашата парламентарна група са гласували повече хора, колкото живеят в България. Ви. Днес търсиха много упорито нашата подкрепа за избирането на Урсула фон дер Лайен, но не я получиха. Благодаря ви, до нови срещи. Костадин Костадинов пред Денятонер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.